Следващия епизод на Модерно ли е? Очаквайте! Пак ще си ти, пак ще си ти. И на другия край ще си ти. Моля те, пред никой и нищо не падай. Не спирай и всичкото давай. На себе си верен оставай. За оформящите пътя моменти от живота, търсенето във всяка песен и процеса на преоткриване на себе си. Изпълнителят и музикален продуцент Любомир Боянов. Час.